Ето го отново буклука на А1. Няма звук. Чакай, дай на мен. Звукът е усилен до края. Автоматично включвам. Та пак на телевизора му дойде време за... Его, има звук. От телевизора се чува звук. Его, звука. Намалиме, увеличаваме до максимум, няма никой вкъщи. На едно на този буклук е управлението, така звука от телевизора. На 62. Какво пише? Високоговорителна ТВ. Така. Сега правим следното. Изключвам го от тока, да се видя, че изгасна. Включвам го обратно. Ела тук. Включихме го и той се да зарежда. Този буклук бил най-доброто нещо в България. Май за Европа или къде бяха обяснени. Се обясняха едно, че били най-добри. Не знам. Защото наистина ми е писнало и такива мизерни изпълнения. Чакаме сега 2 часа и половина да зареди. Това път стана по-бързо от 2 часа и половина. Айде да видим сега. Какво става вкъщи? Дали ще има звук? Ще има ли звук? То пак. Браво на него. Оп! Същото единствено, дето го ползвах преди малко. С него увеличавах, намалих звука. Тъй нататък, пълна мощност, звук няма. Телевизора не съм го пипал, само издърпах тока на този буклук, сетъп бокс от А1. Издърпах му тока за твърд ресет и го включих обратно. Го свързах с захранването. И тук му е неговото захранване. Това е захранването на меша. Връзката е черен кабел в момента. Нали казах, пробвам различни кабели. Го намеша отзад един единствен кабел. Левия идва 300 мегабита на оптиката. Те са гигабитови всичките портове, равнозначни. Има звук! Естествено, BTV Action. Има звук, Започваме деня. Чакай. С една таблетка Магнерич Форте, нашият... Даже не показва, че... сега се сети да показва, че увеличавам намален звук. Да, той е най-хубавия буклук, такова, най-хубавия телевизионен приемник от А1. Регулярно, трябва да му откачиш тока, барем се осъзнай, че изведнъж ще гледаш телевизия, бам, умира. Няма звук. Що няма звук? Кой да знае тук? Гледаме си телевизия, без да пипаме нищо. Беше в началото на видеото, свеждаше на 100%, там 26, колко е максимума на звука, ви го бяхте видели. Чакай да наклоня на 25. 25 беше максимума. Няма звук, бе. Няма звук. Някой път няма звук, друг път пък телевизията накова. Забива, засича 300 мегабита, да, се самоизключва дори понякога. Тъй рестартира се от време на време сам. Пълен буклук. Ето нещо е багясало, това нещо е... Има някакви проблеми вътре. Или софтуерни, или хардуерни. А1 нито един път не го прие. Не го прие ни за верификация, ни за ремонт, ни за подмяна. С друго устройство, след като това има такива проблеми, майка ми, видиш ли, Русица Стойкова дълго, чието ми се пуска жалбите, нали, тя не знала как да го управлява. Добре, тя е малумна. Има 2-3 телефона, 2 таблета и един слаб дистанционник за различни уреди, а тя не знае как да управлява този буклук. Проблема не е в буклука, нали? Проблема е в майка. Така едно и са супер яки, безпроблемни, никакви проблеми не може да се пратите. Айде,